Развитие на бебето през 8-та гестационна седмица. Чертите на лицето на бебето ви продължават да се оформят през 8-та седмица. Бебето ви вече има лакти, китки, крайници, които ще започнат постепенно леко да потрепват. Безопасно ли е да се отглежда котка по време на бременност? Някои котки, особено тези, които са болни и стари, пренасят паразит, наречен токсоплазма, който може да причини заболяване, наречено токсоплазмоза, при хората с ослабена имунна система, включително и при бременните жени. Може да се разболеете от токсоплазмоза само ако сте пипнали котешки изпражнения от животно пренасещо паразита. Ако котката ви е здрава и спазвате добра хигиена, няма да има причина да се разделите с нея по време на бременността. Ако живеете в къща и обичате да прекарвате голяма част от времето си в градината, винаги носете ръкавици, когато се грижите за цветята, защото е възможно да се заразите от изпражненията на бездомни котки от околността.